Добър вечер и добре дошли в моята кухненска лаборатория. Господ да ни е на помощ. Казах Господ да ни е на помощ. Stop! The following experiment is dangerous. Do not try this at home. А сега необходимите уреди и материали за производството на чай от енергоспестяващи лампи. Джобно ножче, с което ще бъдат обезкостени самите лампички. Няколко броя енергоспестяващи лампи Philips, по възможност закупени на промоция. Така, ето тук виждате, електрониката е отдалена, за да не ни пречи. Луминесцентната тръбичка е извадена и е готова да бъде потопена в чаша с малко вода. Сега чашата се поставя в микровълновата фурна, където се подреждат няколко броя такива достатъчно естетично. Казвам в микровълновата фурна, а не в готварската печка. Презентацията започва и завършва в самата микрова фурна, без нито една калория. И почти безплатно. Ето това е, драги зрители, да са ви живи и здрави бушоните на кухнята. Няма проблем да включим и четвъртата микровълнова, но за сега трябва да търся удължително. Нека бъде светлина. Да мислим и творим екологично и енергоспестяващо.